Следват спортните вести. Трудна, но важна победа спечелиха волейболистите на Добруджа 07 в среща от 18-я кръг на първенството на Националната волейболна лига срещу столичен тим. Възпитаниците на старши треньора Мирослав Живков надиграха с 3 на 1 гейма Славия и спечелиха 8-та си победа от началото на сезона. В отделните части домакините от Добруджа 07 се наложиха с 25 на 27, 27 на 25 и 25 на 17, също и 25 на 15 пред 1200 зрители в зала Добратица.